Днес ще говорим за една много влиятелна критика на понятието перформатив, за което говорихме миналия път. Тази критика е дело на Жак Дерида, който пък е една от ключовите фигури, може би създателя на деконструкцията. Деконструкцията, от друга страна, обикновено бива свързвана с постструктурализма. Но тук трябва да припомня отново, че постструктурализма не е една теория, това е по-скоро група теории, които често са в конфликт помежду си. Например, тази критика, която Дерида отправя към Остин, по собствените му думи би важала дори по-голяма сила за хора като Фуко, които също са смятани за ключови фигури в постструктурализма. Този път обаче ми се иска да започнем с илюстрация на основния аргумент. Има ли някой, който да не знае какво означава тази дума на дъската? И аз не знаех до онзи ден, когато се заех да се готвя за лекции. Е, добре. Ние не знаем какво означава. Но може ли да се каже, че въпреки това тя може да има значение? Аз предположих, че може да има, що ме видях. Какво обаче е това значение, което една дума може да има, когато не знаем какво означава? На първо място, как е възможно една дума да има възможно значение, а не просто актуално значение? После, нали обикновено мислим, че знаем значението на една дума, когато можем да кажем какво означава. Тук не можем да отговорим какво означава тази, аз поне не можех до преди няколко дни. И щом е така, изглежда, че тя има значение, но няма референт, поне на този етап. Нали референт беше това какво означава една дума? И думите можеха да означават неща, но не непременно действителни неща. Например, еднорозите също са референти в този смисъл. После обикновено мислим, че разбираме какво ни казва някой, когато разбираме какво иска да каже. Предполагам, че бих могъл да приема, че на този етап изобщо не разбирате какво искам да кажа с тази дума. Но въпреки това, тя може да означава, има възможно значение. Дерида се е опитал да покаже, че подобни думи означават по особен начин и че механизма, по който означават, е в основата на езика изобщо. И значи, това не е просто маргинален, особен случай. Това е по-скоро случай, в който можем да видим как работи езика в чистия му вид. Ако изобщо може да се твърди нещо такова като чист вид по отношение на езика. Ще се опитам да реконструирам аргумента на Дерида на няколко стъпки. И тук трябва да имате предвид, че тази реконструкция ще го упрости много. Всъщност горещо ви препоръчвам да прочетете текста, подпис, събитие, контекст, за да видите колко по-сложно, по-гъвкаво и по-елегантно може да бъде разгърнат този аргумент. Първа точка на аргумент. Тази дума може да означава, защото е написана. Дори когато не знаем какво означава, какво искаме да каже, какво иска да каже някой с нея. Това, че може да бъде написано, предполага също и, че може да означава. И тогава този особен механизъм на означаване, който ще се опитаме да опишем днес, е тясно преплетен с писмеността. Дотолкова, че можем да кажем, че така означава по принцип писането, писмеността.
Сега. Може би вече е време да научим какво означава самата дума. Налага се да започнем с цитат от научна литература. Има много начини да се мине през затворени врати в магическия свят. Виж, например, статиите за огненото заклинание, шептящото заклинание и проклятие, което ми е трудно да преведа. Трудно преводимо проклятие, магическо. С всички тях искаме да влезем или да излезем дискретно, но това заклинание е най-добрият ви приятел. Заклинанието за отключване е известно също като приятеля на крадеца. То е магия, която отключва и отваря врати и прозорци, които не са защитени от магия, и ако те са защитени само от магия за заключване, известна като колопортус. От тук нататък следва дълга и сложна история, която ни казва, че тази магия, алохомора, има създател, който е живял в началото на 17 век. Занимавал се с това, за да използва, за да обира домове на мъгъли. Впрочем, какво означава мъгъл е също отделен и странен проблем. Тъй и енче, има дори цяла серия случаи, в които исторически случаи, казват ни, датирани някои от края на 19-ти, другите от края на 20 век, които думата е била употребявана преди какви си обстоятелства. Е, добре. Вече знаем, че тя може да има значение. Защото разпознаваме в нея писменост. До тук добре. Сега обаче виждаме, че тя на всичко отгоре има значение. И то много особено значение. Какво се състои това значение, колеги? Ако си отидете от дома и кажете, сега вече знам какво означава, научихме нова дума по теория. Ей, Богу, нищо не сте научили. Тези значения, които описахме, те се дължат единствено и само на това, че думата е повтаряна. Повтаряна в различни контексти. Всъщност толкова различни контексти, че казва ни се, човека, който е придал тази форма в този контекст, Джоан Роулинг, всъщност е взела от диалект на суахили, на който тя означава отключи се. Това, което трябва да имаме предвид обаче, е, че значението, което откриваме тук, се дължи на повторение. От тук, втората фаза на аргумента, която ще разделим на няколко стъпки. Първо, всеки знак може да бъде повторен. Дори когато е на съществуваща дума. При това, тук трябва да отчитате, че повторение е хубаво да се разбира в много и широки смисли. Някои хора, щом чуят тази дума, възкликват, ама разбира се. За такива хора, в нея лесно може да бъде разпознато определено значение. Но защо? Защото са чели преди това. Съответния роман. И тогава четенето също може да бъде вписано в определен режим на повторение. Защото си спомнят на всичко, отгоре, че са чели тази дума. И значи паметта също може да бъде форма на повторение. Всъщност повторенията могат да включват цяла серия различни режими на повтаряне. Не непременно изписване на същите знаци отново, но също и разбиране на същото. Чуване на същото. Всъщност, както чуете, повторението дори не е непременно вързано със същото.
втора стъпка на втората фаза на нашия аргумент. Всеки знак или изказване не само може, но и трябва да може да бъде повторен. Необходимо е да може да бъде повторен. Наистина, можете ли да си представите език, говорен само веднъж? И то така, че по отношение на него не се задействат дори онези режими на повторение, които, както казахме, могат да бъдат видени в четенето, в помненето, в мисленето. Език, говорен само веднъж, без да се опира нито на референт, нито на определено искане да се каже. Може би си спомняте, че когато говорихме за руските формалисти, покрай другото споменахме такъв език. Език, който те са опитвали да създадат в поезията си. Който понякога наричат заумен, в смисъл, че е нещо отвъд границите на ума. Един от учителите на човека, за който говорихме тогава, Виктор Шкловски, велик руски поет от началото на века, Велимир Хлебников, обяснява как му е дошла на ум идеята за този език приблизително така. Хлебников се опитвал да напише поема за смъртта на фараона Ехнатон. И искал тази поема да завършва с последните думи на фараона пред лицето на смъртта. Но му се струвало, че за да има в тези думи истина, те не трябва да изглеждат просто театър. И че много от прочутите думи, които сме чули пред лицето на смъртта, изглеждат по-скоро така. Може би са ви попадали, например, последните думи на Гьоте, на практика на ръба на смъртта. Светлина, повече светлина, казва Гьоте. Заобиколен от голямо количество хора, които немалко от тях записвали. Така сякаш това е последната творба на Гьоте. Хлебников се позовава на подобни случаи и казва: ето това е просто театър. Ние искаме не просто дума, която да означава смърт. Искаме дума, която да създава усещането за смърт. И такава дума не може да бъде дума на съществуващ език. Тя трябва да бъде дума на самия език на смъртта. След като търсил такава дума известно време, Хлебников е открил. И тук трябва да имате предвид, че той не е знаел общо взето нищо за древен Египет. По тази причина е смятал, че е открил въпросната дума. Тя е Ка. Всеки, който знае поне малко за древен Египет, знае, че това е особена дума. И то особено много свързана със смъртта. Но така е иначе Хлебников не знаел това. И той разказва, че след като открил, за известно време е изглеждало, че думата не работи както обичайните знаци. Изглеждало е така, сякаш тя го пронизва с мълния. Сякаш ако обичайните знаци въздействат върху съзнанието ни, карат ни да ги разбираме, да мислим за значението им, тази конкретна дума действа право върху тялото. Тя продължаваше да ме пронизва като мълния, казва Хлебников, близо две седмици. Тя е трябвало да бъде език, създаден да се говори само веднъж, в този случай. Но дори този език е траял цели две седмици, в които е изглеждало, че той е обвързан с известен режим на повторение. Повторение, защото не бива да забравяме, че прочитите също са повторения на един текст. Не само писането. Помненето е повторение. В рамките на тези две седмици думата остава в главата на Хлебников и значи се е повтаряла и дори успява да се износи. Но това не е сложило край на нейното повторение, защото в наши дни тя е част от историята на литературата. И ако се учеше Хлебников, университетите, тя би се учила също така. Всъщност има изписани немалко статии как Хлебников не може да не е знаел какво всъщност означава думата. Толкова могъща е тази логика на повторението. Главното обаче, че един език, един знак, едно изказване е необходимо да може да бъде повторен. Ако не може, той не може да бъде дори прочетен. Значи на език.
третата стъпка от този аргумент би могла да бъде сведена до следното. Щом е необходимо един знак да може да бъде повторен, то възможността да бъде повторен е необходима, за да имате знак. Тя е необходимо условие на означаването. Добре, обаче, помислете какво включва едно повторение. Повтаряме нещо, ако сме го казали, например, поне два пъти, нали така? Нещо не може да бъде повторено, ако е казано само веднъж. После, за да бъдат два пъти, трябва да има два различни момента на повторението. То трябва да става два различни момента. Но разликата между тези два момента трябва да бъде също и, макар и не само, не непременно, но също и разлика по време. Затова да я наречем отлагане. Бихме могли да използваме закъсняване също така, но отлагане е термина, който обикновено предава това времево измерение на различията на български. Българските преводи на Дерида. Да, обаче, вижте какво се получава. Всеки един от тези моменти, които формират едно повторение, е отделно сега. Но понеже те са свързани с времева разлика, когато единият момент е сега, другия не е. Ако сега повторя думата, която се учих да произнасям снощи, алохомора, първият път, който я изписах на дъската, вече е просто минало. Значи, всяко повторение предполага отсъствие. Добре, но отсъствие на какво? Да речем, казвам нещо. Когато го казвам, аз искам да кажа нещо сега, нали? Но значението на това, което казвам, зависи от едно друго сега, което още отсъства. И значи, това, което искам да кажа, никога не може да изпълни значението на това, което казвам. Значението винаги се изплъзва, то се отлага към едно друго сега, към едно отсъстващо сега. Право ли ви е впечатление как, когато искате да кажете нещо, то някакси се изплъзва от думите ви, изглежда така, че дори когато другия, на когото го казвате, го улавя, не успява да го улови съвсем. Това би трябвало да е необходима черта на език. Това изплъзване, то не е дефект. Не се дължи на това, че другия не ви слуша достатъчно внимателно. Колкото и внимателно да ви слуша. Това изплъзване е структурна черта на езика, защото всяко сега вписането в езика, в говоренето, отпраща към едно отсъствие. По същия начин с референцията. Да речем, представете си, че ви казвам какво означава нещо сега. Но след като думата бъде повторена в други контексти, дали би означавала същото? Например, дори човека, който си отделил
който отделил времето и силите да напише тази огромна статия в Harry Potter Wiki за Лохомора. Аз не съм ви прочел дори резюмето на този етап. Смята, че това какво означава тя е същото, както при първата е употреба в романа. Да не говорим за нашата употреба тук. Защото на всичко отгоре при нас има една допълнителна разлика. Не мислите ли? Ние употребяваме като пример на дума, която не изглежда позната. Ако за някой, който познава романа, какво означава тази дума, би била магия за отключване на врати, ние употребихме в съвсем друг режим на какво. Какво е това дума, която, дай Боже, надявам се, не знаете? По тази причина какво също не може да стабилизира значението, то не може да го изпълни, както и интенцията. Защо? Защото всяко значение винаги убягва към едно отсъствие. Още една важна черта на това отсъствие. Бихте си казали, но в крайна сметка това е проблем на писмеността. Нали, ако говоря с някого, лично, той не би отсъствал. Да, наистина той би бил тук и сега, но откъде да знаем, че би споделял същата ситуация? Че неговото сега, макар че от гледна точка на физическото време е същото като нашето сега, би било същото. Сега, въпросното нещо се появява, въпросната дума Лохомора за първи път, когато в първия роман за Хари Потър героите се оказват след вечерния час кинащи из коридорите и заплашени да бъдат заловени и може би наказани. Тогава Хармайони използва, за да отключи врата, пред която са се спрели, и тази врата се оказва врата към забранения коридор. Те обаче са преследвани от Пив, с който ги е издал, на Филч, който вероятно би ги наказал. И сега следващата сцена. Накъде отидоха Пивс? Так му питаше Филч. Обади ми бързо. Пивс, кажи моля. Не ме разигравай, Пивс. Къде отидох? Пак Пивс. Ще ти кажа нещо, ако ти ми кажеш моля. Заяви Пивс с досадния си напевен глас. Добре де, моля. И сега Пивс отговаря. Нещо, ха-ха-ха. Казах ти, че ще ти кажа нещо, ако ти ми кажеш, моля. Още малко, ха-ха. Дали за тези двама може да се говори за едно и също сега? Ситуациите са гъвкаво нещо, колеги. Те са един пред друг, лице в лице. И въпреки това, ако ми кажеш, моля, ще ти кажа нещо, се оказва разсеяно от две съвсем различни посоки. Това отсъствие, за което говори Дерида, е до толкова фундаментална черта на речта, че никое присъствие не може да го запълни. Нито присъствието на другия лично пред нас, нито пълното ни съзнание, нито стремежа ни да говорим колкото се може по-осъзнато. Помните ли, че говорихме за афазия на времето? Една от ключовите черти, които отключват афазията и значи неспособността да се говори, е стремежа на афатиците да мислят какво говорят. Когато човек опитва да не говори неща, които не мисли, афазия, колеги, той просто вече не може да говори. Да говорите, значи, винаги изисква известна немислимост, едно отсъствие, една липса. И то такава, че тя никога не може да бъде компенсирана от известно присъствие, и никога не може по тази причина да бъде подчинена определена цел. Повторенията, за които говори Дерида, никога не водят към цел. Ако нещо може да бъде повторено, то винаги може да бъде повторено и още веднъж. Затова по-скоро безкрайна серия от повторения. Която можем да наречем дисеминация или разсейване. И за да отчетем всички тези особени черти на отсъствието, което прави възможно писането, което пък ни показва как работи езика, можем да използваме една формула на Дерида, която първо може да ви прозвучи особено. Но тя е устроена така, че да показва колко радикално трябва да бъде това отсъствие. Всеки знак, казва Дерида,
Всяко изказване трябва да може да бъде повторено, например четено, след смъртта на този, който го изказал. Нещо повече. То трябва да може да бъде четено след смъртта на този, който, към който е било отправено. Представете си, че става дума за писмо. Може би така би станало ясно. Всяко писмо трябва да може да бъде четено след смъртта на този, който го е написал, от човек, до когото не е отправено. След смъртта на човека, до когото е било отправено. Смъртта значи е необходимо условие на писането. Разбира се, смърт в особен смисъл. Впрочем, Деридан предлага да си представим следното. Представете си език, както понякога става с езиците, които развиват близнаци. Език, който говорят само двама души. На който нещо е написано, но сега и двамата, единствените двама, които изобщо го говорят, са вече мъртви. Въпреки това, той би оставал писменост, която може да означава. Дори когато не знаем какво означава. И като се замислите, не е ли долу горе това положението с всички мъртви езици, които днес се опитваме да реконструираме? Може би знаете колко много писмености са останали по нашите земи, които вече никой никога няма надежда да възстанови. Но въпреки това остават писмености, които могат да означават до там, че изглеждат приоритетен обект на изследване и тези на финансиране. Сега да обобщим тази логика с още един термин, след което ще се върнем към Остин. Този термин е важен, понеже той позволява на Дерида да открие точка на критика, която Остин не е предвидил. И това е подпис. Да речем, че това е трета фаза на нашия аргумент. И тази трета фаза ни казва, че подпис има същата структура, както това, което описахме досега. Но особена. Особена, защото подписа не е просто знак. Той дори не е просто знак като собственото име. А трябва да си даваме сметка, че собственото име е много особен знак. На първо място, хрумвало ли е на някого да превежда собствени имена? Може би е хрумвало, но те обикновено не се превеждат. После, освен че не се превеждат, собствените имена не могат да бъдат цитирани. Могат да бъдат повторени, но не цитирани, защото представете си, че изписвам името си така. В кавички. Би изглеждало, че това тук не е собственото ми име, че може би е псевдоним. Отчитаме, значи, тези особености на собственото име, което при това би трябвало да е името, което обозначава собствено мен. Значи, едно живо присъствие в този случай. Подписът е дори по-особен. Защото предполага известна актуалност. Едно сега. И даже по-скоро едно тук и сега. Нещо, което можем да наречем живо присъствие. Името ми, да речем, може да бъде изписвано също и от други. Всъщност ще се очудите на колко документи се изписват имената ви, докато получите оценка за един предмет. Името може да бъде изписвано от други. Ако обаче ви подпише някой, той фалшифицира подписа ви, нали така? И значи не можете да бъдете подписан от друг. И следователно подписа предполага живо присъствие. Добре, обаче, свободен ли е подписа от логиката на повторението, която преди малко описахме? При положение, че изглеждат онзи знак, който е най-силно преплетен с живо присъствие. Дотолкова, че никой не може да го изпише освен вас. Ами, представете си какво би станало, ако всеки път се подписвате различно. Дали тогава бихте имали подпис? Някои хора май го правят, така че оставяме този въпрос на страна. Помислете обаче за друго. Обикновено човек се подписва на нещо, което дава на друг или което остава при друг.
Представете си, че другия вижда, да речем, документа и казва: това не е вашия подпис. Вие не се подписвате така. Дори да успеете да докажете, че това е тъкмо вашия подпис, ще се наложи да се свърши допълнителна работа. Но каква би